аз съм Шал 99 бъга, днес съм с Бакен и играем Survival Games. Момичета на момчета! Да, момичета на момчета. Така, 10. Хора, подгответе се за война. 7, 6, 5. Така. Взимай дървените енчантнати мечове. Винаги се бе. Взимаш нещо и бегаш. Тъната. Чакай, аз няма ли звука на телевизора? Ай сега. Бегай, бегай, бегай. Последвай ме. Така. Не знам къде хода, ама нищо. Аз имам две тънтата. А ти? Нямам тънта. Аз се качвам нагоре. И така. Взимам си. О, чест! Бягаме напред. И така... О, това те вземам. Аз имам една перла и емералд. Какво стана? Так ми изкаракала. Защо ни върнаха тука? Не знам. Аз имам дъмомеч. Що не мога да пие, бе? Бегай, бегай! Побегам на някой момиче. Момче ли, не знам. Как се казва? Ще спами, бе, бегай. Бегай, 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 бегай! Набелезал си. Набелезал си. Да, с апгрейдинг. Набелезал. Има 4 атак. Тук няма нищо. Аз трябва да фейкам възможно най-бързо. Help me! Къде отиде, бе? Да ти помагам. Фейквам от нея. От нея. Близко до мене, близко. Убивайте. Правя едно завъртване да объркам и бегам. GG. Къде, бе? Та, къде? Макс, беги! Бегай. Чама! Супичка! Мога ли да се натърнат? Yes! Бегай! Дай ми супичка. Тя идва. GG! Нямам повече стената, бегай! Нещо, с което да се регенерирам бързо. Като поставиш стената и то веднага гърми. Бегай! Давай. Ще слушай тъмната, беди! Какво речи? Тя ли победи? Не да знам. Бе, втора игра. Влизи, хайде. И пак не същите. Не са същите. Само с един някакъв лава мен. Всякакъв бакен тим. Той ми иска тим. Кажи не. Ето още един. Петима. Подгответе се. Къде е той? Втората битка. Не, но бегай. То как се такива брони, бе? Смешник. Абе, остави я. Го, не знам. Boys and Girls. Даже аз в момента не знам какво казах. Сега малко по малко фейкваме от тука. Ако си взел тъната, го пази. Има млъко, yes. Пази ме. Бегайте победа. Бегай, един дали нямам. Абе, къде са те? Да питам. Чакай, това ти ли си?
Как ще те стрелнем, ще да станеш на кукушка. Търси честа. Къде избегаха те говеда? Надушам само месо, но не и честове. Трябва да намерим... Дали намерите и да ги спокойно. Не съм такъв. Ти ми ние това може с другия. Ако намерим ако намериш чест, чак ще да кажа чест. Или ако някой дойде при тебе, срещаме в центъра. Ще спамна. Защо не мога да бива? Тапанак, защо не мога да бива? Тапанак. Аз имам Ендърчиас. Хак. А? Това хакер. Пише хакер. Беник. Ма какво правят, бе? Целя съм брониран. Защо му се бием? А? Защо му се бием? Прем се го. Няма нищо, някой баронче. Какво ме биеше? Не, ако някой отново е сделал невидима това, го признавам за най-големия гадняк. Не съм аз. И как? Какво? Да, веднъж един беше невидим. Ти да го видим. Това е респект. Трябва ли бъкаш? Айде са, който ми дойде, че има печено. Тук ще правим и печено. Добре, къде си? Защо не мога да ги видя? Кога? Какво става, ако не е тайна? Кога, ако ми може да ми обясните какво става? Защо не мога да ги бием? Не знам. IP пост ще остава, ако някой случайно се интересува за IP-то. Аз не го знам. Ти пак кой те питал тебе? А? Тебе кой те е питал? Ти си го знаеш. Нали? Абе, играй сега. Защо мога да те би? Шмат. Защо нищо не става, бе? Не. Обаче не можем да се удриме. Ами тъпо е. Но можем да се заразяваме с отвари. Ауч. Заразен съм. Ау. Заразен се. Ще е боле. Някой има такива гадни, затова се подипня. Но не мога да се биеме. Но можем да се заменяме с гадни отвари. Кога не знам какво става, но това не ми харесва. Багясава битка. Я чакай. Я напиши ЛОББИ. Ето, защото няма. И че започваме третата игра. Юбилейната игра. Номер 3. За щастие са, както викат някои. И така. Не, те па играят ми. Левни, бе. Левни. Чакай малко. Искам да погледна нещо. Ще направя урок за Steam хора някой ден. Какво е, що е, как се процедира.
И така. Скоро че имам и клипове на CES. Малко. Скоро. До един месец. Нека е там. Как? М? Как не можем да се биеме? Лев ни бе. Чакай, набързо искам да видя нещо. Си хаках, добре са лев. Вид така хора. Пак влизам в Survivor Game, защото ми писна за пореден път багясария сървър да. Ладно. Левните! Искам да видя нещо. Ти спектейтър, бе. Хайде де! Искам да направя нещо. Какво? Чакай. Докато ти изчакам в една другата кола. Хайде де! О, добре, бързо. Бързо. Бе, знае ли бе? Има човек, сега че по-интересно хора. Последна битка за днес. За днешния пик. Чувей. Тъп матч. Довиждане. Там тъпша. Бегай. Почни да. Добре са всички. Не знам. Това и да не знам, ще го взех. Но ще ми пита. И така. Защо пак багясва тази игра да му се не видео? Ако другия сервер не беше бъгнал, Ти нищо не играем. Хора, не искам да се случва така с толкова скъпно багясва. Така е, не е честно. Хора, за жалост, тъпа багяса. Не знам как. То тъп багясал нещо си ще приключи. Тъпия багясал с много работи. Просто с една дума то багяса цялата такова. Lumi Games, Skywars, не знам защо не мога да се биеме. Нищо. Така, в следващия клип ще се ревърширам за този бъг, който се случи. И така бях аз, Shadow 79 бях с Бакен и довиждане.